Турбинен с високочастотност филтър на входа, за да стане по-селективно. И това е крайната лампа, L11, това не знам. От коя година е, Мичо, това? 1939 година. Това радио? Това 38 са първите. Тук той е говорител из капаците. Той ли говорител? Той е говорител. Ето, това е с подмагнитване. Аз свалях тук, разговарях, оправих кордата. Аз нема го лицето, погледни скалата. Тук има лице. Погледни чарците къде се намират. Тук? Материалите къде се намират, погледни. Гледай скалата, само станциите погледни. Чакай да се види. На този вълне има 10-15 станции едно време. Така, говорителя, дето Пацо го иска. Говорителя, виж го отпред как. Видей го. Лепен е нещо, аз не съм го лепен. Некой го е... Това са на Мичо най-старите приемници. Ето го и Любо, дошъл от Канада. Любо, я кажи, какво те очарова тук? Всичко. То стана съвсем ново, бе. Това радио... Това радио... Гледай какъв дизайн, бе. Това е 38-39 година. Радио. Радиовълните. Аз ще пуснем онова да виж как работи. Това е до 23 МГц. Сметай 1943 година. Телефончен. Това е малко... Това е по-ново, това е много по-старо. Ето отзад да видиш. Ама липсваха лампи. Говорителя липсваха, съм присъждал. Аз го оправих. Ето тази лампа. Тази радиолампа е руска, изправителката. Оригиналната я нема. Тази е EC86 от грундиците, магнитофоните. Знаеш ги тия? Роковите. Та присъдих една, иначе тук 11, това говорител не е оригинален. Оригиналният е като на Пацо. Обаче го няма. Та съм сложил, това е дросъл, а това е изходящия трансформатор. И тук съм написал, ето ECL, заменена стая. Ама след като съм я присадил. Но тук е с двоен кондензатор, а там съм сложил бенд, такова PL, за да може да го чуеш как трябва PL. Да му вържеш тук външна антена. И като на станция. Как лови, ще видиш, брат, на къси лови. Верно, жиците са просто. Един приятел ми донесе, това е окото. Да, отпред е тая лампа. Двоен кондензатор, ето. А старото, това да не го щупим, е със строен. Тия по-старите радиоприемници. По-надежно. Погледни му скалата, Любо, чакай да видиш само да ти прочетем. Погледни и гледай къде е сложена машината. Погледни сега дълги вълни. Водка, къде са дългите вълни? Първи, втори, трети, чакай сега да видим. 350. Гледай сега, това са дълги вълни. От 150 кГц до 400. А сега новите беха до 280. И гледай сега какво става на дълги вълни. Ген, Женева, Бистрица, Банска Бистрица, Финмарк, Тромос, не знам кои сте, Осло, Калининград, Люксембург, Варшава, Матове, това се гледа, Дойчбург, Радио Париж, Лахти, това е арабско нещо, май, Брашов, всичко това, Анкара, всичко е било на дълги вълни. Сега само работят тая тук румънската и една полска, тук е Варшава, където още си работи. Е тук. И тази работи, и тук има една, не знам каква е. Говорят на френски. Каква арабска е? Египет ли е, не знам. И го погледни скалата. Това работи ли радио? Това работи, обаче не е така добре, както другото. Това по принцип работи. В смисъл пръщи. Ако му сложиш антена, даже може и да свирне. Това е за тебе съвременна техника. Сокол. Произведен, погледни отзад какво пише. Тук обърни внимание. Сукавея. Ама... По нашия стандарт. Ти нали имаш такова, да ти го подарим? Имам, ама трябва да му преправим това. Сукавето. Аз некъде бех записал, Любо е включил. Чакай се запишем и аз, бе. Запиши си. И аз да се запишем, стига. Любо, ела да виж отзад лампите как павно нагряват. Това ме кефи. Я да видим лампата, светна. Сега тая не се вижда. Имам една скална кружка тук. Това от коя година беше? 1938 и 9.
Ето е тая лампа, свети. Това са междинно-частотните филтри. Сега чакай да видим само, защото чувам шума, да не би да е намалено. Така. Не знам, че... Оп, припуква. Чакай да пипнем антената. Да, една жица. Да, ама чакай да видим къде е. Вече забравил какво е положението тук. Той иначе работи, ама аз съм го оставил и отдавна съм го оставил и вече не знам дали работи, да не са изяли мишоците някоя бобина. Че това е много вероятно, те най-много това обича. Ето. Това на къси не е. Виждане си на къси вълни. И има вход за грамофон. Смятай, всичко е предвидено. Интересно. Ема ти антена? Пипнал си оплетката. Да, антената идва отвътре с такова смущение. Ама ти нямаш една жица така. Тя антената е отзад, ама трябва там да го носи. Да видиш там на една дългата жица. Еми на нея де? 45 метра. Сега ще ти пусна другото. Другото е по-добро и пак ще иска говорителя. Сега ще чуем какво го правим. Еми то като го развалиш. Аз това се чудим дали да... Гледай сега, това ще ти пусна. Да видиш, това е с къси вълни и е до 24 МГц, най-големия куриоз. Аз тогава се очудих и сина го намери и да видя, че ето сега то почва да загрева. От тази жега, ако не е загряло, любо. Водка, сега ще ти закача, само да видя. Чакай да видим сега на какви вълни. Любо така. Вижди, че почна да работи. О, ще го бъде, то без антена работи. Чакай да пипна. Вижди какво става от компютъра. Една жица бе, една жица мотори. Една жица, мани ги тия с компютрите. Аз с ръка съм пипнал. Виждаш? Чакай, че само не знам на кои е обхвата. Тук е тихо. Тук е високата страна, значи румънците са от другата. Чакай да видим дали се чуе нещо. Нема антена. Къде бяха радио? Даже Москва има така. Дълги вълни. Това са дългите вълни. Това са средните. Виж какви смущения има. Бе, ще фане, бе, то си хваща. Ама... Сега не го знам на какво факт, на какви вълни са. И претърси и другите вълни. Ти си нямаше представа, чекай да... Интересно е. Аз да ти кажа, то следи зимата тук отзад. Чу се нещо. Чекай, къде си суваш тук? Да не се къси. Заси ли го да? Ще го намалиш? Дръжа. Само с ръка. Чакай да видим с каква антена работи. С ръката. Чакай малко, стой. Ще го включим ето това. Аз съм по-добра антена. Я с пръста пипни. Еми пипни го това тук, бе. Нещо? Аз съм по-добра антена. Ево, къде ли съм, бе? Да, бе. Тук това са мотоновете. Бе. Това момче не чуваше. На 3-4 места го има накъсано. Какво е това на това е като вобъл генератор. Да не са бръмчилките, дето ги пускал. Не знам, руснаците ги смущават това.
Bazı illerde beklenen gecenin en düşük sıcaklıkları ise Ankara. şöyle. Ankara 16, Forti- İstanbul, Това на Çanakkale, средни Diyarbakır, вълни ли? Gaziantep Не, на 23, къс. На къси вълни. İzmir 25, С пръст. Без антена, с пръст. Konya 19, Я да покажем с пръст как лови радио. 15 derece. Я махни пръста за малко. Я тури Пак пръста. се чува. И беше Тури. пак се чува. Така. А я чакай сега. Tavşan, Çatalca Tavşan 0 ile 22 Чакай сега, kilometre ще го включим. kesimlerde Много ниските са. Я чакай. Трябва да държиш. Не, ето го ще. trafik işaretlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Ето. Tarsus, Вече има антена. otoyolunun Адана. Човече каза Адана. Това е От коя година е това? 1943 година, по време на Втората световна война. Произведено в Германия, Deutschland. Така. Deutschland Radio. Ето, бе. А его това. Съвременното радио, произведено тук оня ден. Оня ден. Его е, къде е произведено. Мъртво. US. Нищо не работи. Махай го това. Абе, водка, гледай се. The resources amongst all of their partners because the United States is no longer able to pay for this waste. А щатите? I think that goes back to structural problems in the American economy. But Като at the дигне same ниските time, и се получава едно възбуждане. therefore the posture is not to create a peaceful environment. The environment is Абе, много already чисто бе, ти да не си вързан към Тръмп. and Няма с кабела на другия телефон. На телефонки на кабела. Какво ще кажеш, бе? Се ползва за антена, ето го. and so О, both the cause and the cure. и ти ако поставиш голема антена, то се побърка. And Ето, бе. NATO to be in the Pacific at all. And Това малко ниските да му се намалят. Да. Убедили се, това не е пипа на настройката изобщо. Само му липсваше говорителя и две лампи. Едната се оказа дефектна, другата я нямаше. Точно я имаше, аз се подарих на един и сега на мене ми трябваше. ECL-11. Това е триод пентот. Запознат ли с лампите? Значи е серия Е. 6,3 волта отопление. Това е нагреване на жичка. С е триод. А L е пентот. Значи триода е предусилвател и L е крайен пентот. А когато е с F е високочастотен. Примерно AF. А ти видели какви са лампите? Ела тук гледай тия немските кашки. Черните EBF-11. Да, вижда се. 11 серия. А имаше една прозрачна, ама аз съм я свалил. Тук я бех. Виж как се гледа. А е метална. Еко не пипнеш тук. Няма. Погледни какъв кондензатор има тук. И най-интересното, че имаше само носа. И това липсваше. Всичко друго си работи. Никаква настройка не е пипана. Нищо не съм пипал. Само присъдих тая изправителката. Ето, руска лампа 5C4 от 72 година. 30 години след като е произведен. А това е говорител Made in Белгия. Тия са белгийски, много има белгийци. Трябва да сложи на гума, да не предава вибрациите на... Нищо, така има баси. 在地中继续处于空前绝后的盛世，但是还没有完。 Айде, аз ще ти върта, ти слушай. Чекай да видим сега. Че го намалих. Ма не го върти, ти постоянно го намаляш. Не, аз го сега. 在于来人 Погледни. Имаш предвид, че антената му е. Yuh ve ekibi küçük bir ilerleme kaydedebilmişti. Тия са турците. А ти? just sort of read and even if they were induced, USA. there is no reason Откъде ги фана, бе, for Мич? the От Americans to be щатите. involved in those. Америка, ти разбираш английски? Понимаш? And they have no claims in the South China Sea. Чайна. Това е китайско сигурно на английски. Щом каза чайна. Айде, спираме записа.